Айде. Еми, има го и това. За втори път се случва, път, Миро. Да, нали? Но ще трябва да подменим куките. Макар че е нова. Да. На топче. Пак на топче. Абсолютно. Това на Иван Ушев. Я да го... Това не е Иван Ушев топчето. Да, това е Драконо. Това е работеща кука. Само на върха лекичко я опрях и тя се закачи. Здравейте от мен. Тук сме по покана на Костадин Костадинов, който е собственик на водоем Кисимови дупки. Тук сме от късния следобед вчера. Имаме две риби, които за съжаление се откачиха до брега и няколко по-дребни, които запазихме, ще ви ги покажем по-късно. Следствие на откачените риби проверих, куките бяха много затъпени. Направих съвсем чисто нови монтажи. Монтажа може да ви го покажа. Ето това представлява монтажа. Втори номер кука. 20 номер, 20 мм топче. Комби рик е монтажа. Имаме и една по-малка риба на царевица ловена. Двете риби, които спуснахме, са на точно тези 20 мм топчета. На Иван Ушев ни любезно ни ги предоставя да ги тестваме тук на поредния водоем. Оказва се, че и тук работят много добре. И сега след малко вече ще вкараме пръчките наново, ще захраним пак и ще очакваме поредното включване от страна на рибите. Останете с нас! Тате, през нощта какво беше това, което пилкаше? Това бяха сигнализаторите на въдиците. Беше се закачила риба. Те защо така правят? Еми така става, като се хване, като се закачи риба, като се хване, лови, като ловим риба и те почват да пилкат, да може да не спим толкова дълбоко, като колегата Антон Прахов не може да го събудат сигнализаторите. А защо Антон Прахов спи толкова дълбоко? Еми не знам, тате, той така си спи. Аз съм виждала, Антон Прахов, как лови много хубаво риби, затова остави на тебе да ги... За това... Аз да ги лова тази вечер, да. Така ли направи той? Нарочно ли го направи това той? Оставите, за да може да види ти, дали можеш да ловиш хубава риба като него. Еми не мога като него, ама ще се научи и аз с времето. Ще се пробваш. Ще се пробвам. И това, което каза моя приятел Мирослав Иванов, е точно така. А пък неговата щерка мимито изкара един голям шоколад. От мен, Антон Прахов. Ето сега, виж, сега сложихме тук вътре. Виж, какво сложихме? Сложихме този повод, където го вързахме от деви. Чисто новия, в лодката. Да. Сега ще сложим малко топчета. Е така, малко топчета, само няма да прекаляваме, защото вътре има и големи сомови, където се събират на тия топчета и ще ни изгонят чераните. И ще сложим и е тази царевич, където разбъркахме. Може да се сложа? Айде, си пия ти. Само, че само тук от този край, да не сипиш на другата половина. Добре. Искаш да сипиш ти? Да. Айде, сипи малко. Ама малко, защото аз съм сложил вече достатъчно. А, така. Ако искаш, покажи само точно отсреща шеварите. Има една дупка, така се образува вътре в тях. Точно там ще вкараме в дупката, защото рибите стоят много близко вътре в шеварите, в тръстиките и много рядко излизат на чистото. Затова ще ги чакаме точно там на 50 см от тръстиките. Е, там отсреща се, ще видиш точно къде ще я закарам, на другия бряг. А може ли после да се е нататък? Може. Ако няма никой там да ни им пречим, какво ще караш нататък? Не. Значи ти си закачил кордата за лодката? Да, всичко е вътре в лодката. Това е куката и монтажа. За сега имам успехи на тях. Почти нямам откачени риби и продължавам да настоявам с тази кука и с този монтаж.
Напред и настрани. Напред, напред. А, напред. Що не мога? Не е толкова лесно, колкото си мислех. Ми не е, ми ти, какво си мислиш? Добре, дай сега мога. Гледай, не минаваш през кордите на тия въдици. И ще ти стига толкова, защото трябва да остане батерия. Тато, хванахме риба. Мими, какво ще качеш, Мими? Много трудно тати вади рибата, нали? Мирот, добре ли е закачена рибата, смърти? Не знам, за сега се устискваме да не избяга. Напънах я отдея пред шавара отсреща. Беше влезнала почти вътре и така. Там я напънах малко да я извада. Успях да я извада, не се откачи рибата. Предполагам, че е добре закачена. Сега като я извадим, ще разгледам точно къде е забита куката. Очакваме голям амур, нали? Не, рибата е шаран. Какви топчета използваш? Какви аромати? Това е риба и боровинка. Напоследък тия топчета из цяла България има успехи на тях. Добре работят. Ние имаме няколко излета на водоеми, където не е ловено с тях. Където изобщо не е ловено с топчета, дори имаме успехи и много хубави. Тук се потвърждава пак, че топчето работи много добре. 15 минути я вадиш, бе, Миро. Аз знам, че ти работиш много хубави куки и фанели са риба. Куката от важно значение, както и стръвта. Да. Точно така. Че на всички хубави куки, които са много остри, бързо се затъпяват. От едно хващане трябва да се сменя след това. И затова имахме две пропуснати риби. И то хубавите, като този шаран, който го видяха, ама още не се е показал над водата. Защо ми държи кепа, а Тони Прахов къде е? Тони Прахов сега е в палатката и спи. Малява, бе. Борбата е голяма, шаранът е много силен. Не иска да се преведе. Дигай бавно, аз го направих. Да. Ама сега да ми асистираш, тате. Айде сега помагай на тате. Така ще се дръпна така. Тук е... Държи въдицата на тате. Тук не е хващан такъв шаран. Да. Ще погледнем ли къде е закачена рибата? Да. Кое имаме тук? Топченце. Имаме топче, което е... Не знам от колко часа стои във водата, за да стигне на този размер. Това беше 24 мм. Сега в момента е 18. Куката е забита в средата. А за колко време стои във водата? Ами топчета? около 10 часа. 10 часа? 10 часа от 24 мм на 18. Браво, Ванка. Мирослав е много доволен. Гушиви топчета. Ама куката? Куката е много сериозна. Куката. Ама и сериозни устни има. Някой да. Втори номер ли е тази кука?
това е втори номер, да. Чакай, че буде много. Много буде, да. Тук ще се вижда. Добре, сега водичка. Нико да е малко да махне. Тати! А, Мими, ти откъде напълни тази вода? От язовира. От язовира сама? Да. Ами ти ни питали, тати може ли да напълна вода? Или той ти каза да напълниш? Той ми каза. И сега, дръж ще тази вода, ама така, виж, сложи я долу на земята, да не се разлей само, така, придържай. Охо. Малко, защото почва много да пръска. Чай, че, това не беля. Е, сега ще я притеглим, после ще снимаме с нея. Килограма точно на рибата. Е, ти не, ти го натискаш, не дей. Ага, добре. Дей, лъжим така аудиторията. Отивам да събудя Тони Прахов, за да му кажа, че сме фанали голяма риба. Ето го, Тони. Добро утро. Имаме и голям улов. Ай, че бели гаси! Еди, еди! Ето го бе! Голям, голям, колко да е голям? Еми, 11 и не. Рибата успяхме да хванем на топчето. Рибно топче, благодарение на Иван Ушев. Колко време топчето беше във водата? И... Около 10 часа стоя топчето във водата. За 10 часа от 24 мм се смали на 18, което е нормално за работещо топче. А, перка. Браво! Виж каква хубава перка! И сега ще дигне чичувалю и опашката. Виждали ли са хубаво опашката? Да. Малко по-надолу, браво. Малко по-надолу, надолу. А, така. Добре ли? Да. Виждали ли са тоалите? Виждали са. Хубаво. Ай, че вече ми умаляха ръцете. Умаляха ръцете. Стой, бе. Дойде време да поднесем на Тони салатата и бирата. А така, моето момиче, и така се израства живота. Благодаря много. И после отиваме до село Белозем за шоколад. И? Семки. А, така. Така, след като успяхме да извадим третата риба, сега ще вкараме на нова монтажа. Точно вътре в водораслите, в шаварите. Това е монтажа с лодката. Поставили сме една от камерите на лодката, за да видим точно там какво се случва. Много насичен, не знам дали записва нещо. В смисъл, тя май си записва. Тя записва, не? Да, просто тук ни губим. А, идва на моменти. Чай, се опитвам да настроя малко да... и оттам да се види насам какво се случва. Ние къде сме. Вкарахме въдица точно където искахме. Вътре в... дупката в тръстиките, където дори виждам, че играят риби. Сега ще пообиколим малко с лодката, да разгледаме точно какво се случва там. И след това ще чакаме поредната риба. И обаче там много хубаво обърнах всичко. Добре. Разпънахме въдицата точно там, където предишната риба успя да се укрие. Сега обаче не смятам да я дам този шанс. Да, обаче... само е страх там да мина през уния. Ами не мога да видя много хубаво, да няма такива стърчащи тръстики и да ни стане да ни доплетем нещо камерата в тях. Ти искаш да огледаш още? Да, продължавам. Аз затова, виж, целият тази дупка, където съм разпънал двете въдици, там оглеждам. Сега ще огледам и където е третата и после ще огледам и на Тони там
къде той... Правим щателен оглед на мястото, където ловим, а именно водоема Ексимови дупки, точно ловим в самите тръстики. Рибите се държат близо до тях. Ние в момента имаме възможността с лодката и с камерата на лодката да проверим точно отблизо. Оп, нещо се случва. Здравей, Миро. Здравей. Как е положението при вас? Положението е... Странно е положението, ти кажа. Имаме няколко риби, две се откачиха. Изкарахме една хубава риба около 12 кг, 11,5-12. И... в рамките на 48 часа скоро ще станат. Да, може и да няма толкова все още, но имаме още време, може да успеем да хванем някоя риба, още трофейна. При вас какво е положението? При нас положението е слаба работа. Първата вечер имахме два удара, едната с къса, другата огъна самата кука. Куката? Изправя куката? Да, изправя просто от раз. Нямаше борба с засечката, усети се, че е нещо тежко и след малко, може би не повече от 5-6 секунди, отхлави. Самата кука беше изтъпена и обърната почти изцяло. Това трябва да е амур, сигурно. И може би. Той има навика да ги прави тия дали. За нещастие, не успяхме да видим каква е рибата. Изкарахме едно малко амурче, за жалост. Малко. Малко? Колко малко? 3-4 кг, не повече. Което доста слабо, смисъл за славата, която се носи на този водоем. Не сме едва ли друг път. Гледаме снимки, големи амури по 20 кг. И по-големи? Да. Надявахме се, че ние ще имаме слука, понесе на риба. За жалост, този път няма да е. Надявахме се втората вечер слуката да е по-голяма. Все пак направихме петно, захранихме. Рибешка му работа. Има го и това в спорта, но нищо, ние продължаваме да опитваме. Така е, важното е да се настоява. Да. Сега забеляза ли какво направих аз вътре с лодката? Доколкото разбрах, с камерата проверяваше самите шавари. Точно така. Това с цел... В смисъл, с каква цел го правиш? Искам да разбера, понеже съм за пръв път тук на водоема. Да. И нали, от информация на колеги, рибата се държи много плътно в самите шевари. Не излиза извън шевара въобще? Изобщо не излиза, може би на половин метър, един метър най-много от тях. Просто искам да разгледам колко навътре, дали има пътеки в самите тръстики, къде ако имам удар на хубава риба, как да реагирам, дали да е напъна, дали да остава сама да излезне отвътре. Просто да разбера. Има ли така вероятно сама да излезе? Ми тая риба, която изкарах 11-12 кг, беше влезнала така доста навътре. Сама излезна, без да я напъвам, лекичко-лекичко и тя сама си излезна. Е просто добре. Вътре нямаше борба, борбата беше отпред, тук пред брега, да, пред кепа, обикновената борба. Важното, че е изкарана. Бруйса. Да. Бруйса, да. Ако това имаме две риби, които също отпред пред брега се откачиха, пак хубави риби. А доколкото съм гледал мнение и информация за този водоем, две риби за това време е доста слабо. Да, но той на моменти има цели седмици, в които няма активност. Има някой път за 48 часа, имат по 5-6 риби хората. Всичко е до късмет, всичко е до момент, до време, до, знаеш, рибешка работа, както ти каза. Ти каза, че ловиш на царевица, аз наблегнах на топчетата. Просто е така за... За теста, да, и за мое си удоволствие да хвана риби на нов водоем на топчета, при положение, че се носи славата, че на този водоем на топчета не се лови. И който е пробвал, няма добри успехи, дори мога да кажа, че няма изобщо успехи. И... Имаш три удара. Да, аз имам три удара. Хубави беха рибите. Съжаление, двете избягаха, нали, както казах, но факт е, че ги лових на топчета. На Иван Ушев. Чувал ли си за Иван Ушев? Да, известно ми е. Да, неговите топчета. Полагам риба с боровинка. Да, риба с боровинка. Известните топчета. Доста положителни мнения. Да, и тук се доказаха. 24 мм топчи ползвах. Останаха няколко часа риболов до след обяда. Ще се опитаме да изложим някоя риба, да но се получи. Дено. Пожелавам ти успех на теб. Мерси. На твоето място там, къде са твоите колеги. И така. И на слука. Благодаря ти. Абсолютно на същото място, както преди малко успяхме да извадим шарана, който е
около 11 кг може би, ще ви го покажем, ако не сте го видяли. Абсолютно същото място, по абсолютно същия начин, рибата взе на абсолютно същата стръв, пак на същото топче. Успяхме да извадим, опита се да влезем отсреща в тръстиката, успяхме да извадим оттам. Сега ще се опитаме да извадим и на брега. Ние успешно вадим риби. Да, собственика на водоема тук в момента е свидетел как вадим поредната риба. И вътре в кепа. Да, върви са ден сега, дето разпънахме. Не, тая където разпънахме идея. Дай тя да напръска само, дай. Чакай, айде сега напръскай тук вътре. Ето където е раничката от кукичката. Още мъничко само, един път само. Айде, готово, готово, готово. Ето, 24 мм топче, точно е сработило. Вижда се как е, вече му намалява диаметъра. На Иван Ушев е топчето. За сега... Да, тук е, съм сложил така един повдигач лек, да просто да привлича внимание. Той не може да повдигне топчето никога, малък е, но е така за внимание. Е, сега ще покажем. Рибката колко е голяма, на какво прилича. Е, това ще ранчи. Голо ще ранчи, много борбено. Успяхме да го извадим от тръстиките. Много големи благодарности на Иван Ушев за предоставените топчета. На пореден водоем ги тестваме и се оказва, че и тук работят на кисимови дупки. Така хубаво на този стол. Ще наблюдавам 48 часа моя добър приятел Мирослав Иванов как се мъчи и доказва вече с две риби, три даже бих казал, две на рибни топчета, защото до момента аз лично не съм видял някой да фаща тук на топчета риби, както не съм и чувал някой да се фаща. Всеки казва, че работата е таласъм, но както ние виждаме с хубавите топчета, предоставени от Иван Лучев, нещата са се случат, то бих казал доста добре. То е ясно, че на царевица, на стандартните аромати, мед, ягода, на чесън си върви, но както виждаме и както ще ви покажем, с топчета се получава не по-лошо риболов, отколкото с царевица. И затова ми е интересно и наблюдавам моя приятел какви ги върши. Сега с оператора Валентин Котов ще ви покажем какво успяхме да ловим и ще обобщим риболова как протече. И така, това е първата риба, т.е. сега се опитва да... Аз ще му помогна. По-малката ще извада. По-малката ли ще? Да. Обаче ако не избяга... Ще извада по-малката, ето е. По-малка. Покажи я набързо, защото ще избягат. Оп. Ето е. Ето е. Умишлено сме във водата, да. Ако изпуснем рибите, нали, да не ги нараним на брега, да във водата да падат. Ето е рибката. Гол шаран. На какво улови, Миро? На рибно топче, риба и боровинка. 20 мм топче. Добре, пускаме ли? Пускай, да. Пускай вече тази риба. Ева ще там как е. Добре, добре. Да, виждаш се идеален. Добре. Идеален си, да. А? Да, бе, добре. Супер е. Ще пръснем ли още малко антибиотик? Не, аз вече два пъти я пръскам, да достатъчно е. Или няма? Не, два пъти я пръскам вече и достатъчно е. Айде, пръсната с антибиотик. Така, да. И перката тук. Да, нещо подобно. Така ли се държи риба? Почти успяхте, господин Котов, почти успяхте. Да, сега мога вече да я пусна. Какво да. Ще кажеш, на какво лових ти мирта риба? 24 мм рибно топче, риба и боровинка отново. Добре, на Иван Ушев. На Иван Ушев, разбира се как. Добре, пускам и тази риба.
Ето така, над водата. Ще пръснем ли още малко с антибиотик? Достатъчно е, супер е. Добре, пръснете. Да, два пъти сме ги третирали, два пъти. Добре. Гледайте филма Риболов на шаран на топчета на кисимови дупки. Предаването Звърица в ръка само по хобите ви. Оп, айде! Да, като дълфин. Здравейте, уважаеми зрители. Отново сме заедно. Тук сме по покана. За старт ли да го Да, да, да. Здравейте, уважаеми зрители, които ни гледате в момента. Опа, аз съм. Какво направи? С крака докоснах това. Направо, да. Си секна кръста. Да. Айде, пак.